Не, не, бе. Пази, наш, пази. Не, бе, човек. О. Ей, бро! Айде, бе! Мале, бро, човек, тук много да се ръгнах. И здравейте хора, добре дошли в ново видео от моя канал. Аз съм Ванкни и днес ще играем Brawl Stars с моя приятел. Той ще казва Марио. Brawl Stars няма оттам в канала, но ето ще да завърна тази игра. Това е моя акаунт, не играя Brawl Stars толкова често. Марио, човек, който нали сме приятели, направихме клип за неговия канал. Ще оставя линк долу в описанието за неговия канал, но нека се приемем към това видео, хора. Нека започнем пожелание и приятно гледане. И така. Така хора, аз чувам той не. Ще се опитаме да ви епизод, ако ще имаме заедно това да се промени. Може ще играм на Майнкрафт или на някой друга игра. Нали не е сигурно сега по телефона. За котика. Не. Добре, измъкнах се. Не изкори, може да не изкориш. Не, тава е там по-добре. Добре, бро. Дай по-назад. Ще влизам, чакай. Добре, това е много добре стана. Тая заедно да се движим по-добре, защото ни да не се разделяме. Так, какво беше, бе? Гаджет. Това май беше кит, не знам. Хора, не съм играл играта от много време и не знам кой герой е. Съжалявам за това прекъсване, обаче на момче ме извънна. Те ще ловят телефона, а ние сме шоудаун. Това е близо. Убил съм. Добре, идва. Малко. Не, айде бе. Не. Отдалече. Добре. Хора, май ще това го печелим. Браво, бе. Добре, хора, първа победа. Те плеген. Добре, хора, в тази игра почваме. Иди от толкова вижте. Не, тук има докато ти направо. Хайде да ги вземем. Не, от кой му диш? Не се бути. Пайси. Дай да видим заедно. Да не се разделяме. С майките мои да не се залепяме, защото ще не се фали на главата. Долу идва Джаки. Без да влезна. Влиза ми. Добре. Пей. Убиха. Ти има ли, бе? Това е нищо. Така. Ради се. Дой има Байрон, да си Джакито. Влиза ми. Дай. Ей, бе, пай се. Дай го не купи. Дай ми това нещо пази. Нещо, печете ви. Те види. Добре, тук съм. Това е 7 мало. Добре, поне влизам в шоудаун. Пайси там. What? Какъв този герой? Какъв този герой, човек? Какъв този герой, да прояви това. С килион. Аз ще да отгоре ти долу. Който цели, бе? Пайси по-добре. Долу има сърчи. Това е една плюнка, е. Цимнах по някой. Убих по искам. Хората беше много на късмет. Пайпа. Не. Не. Добре. Хора оцелях. Добре. Това не стана много добре. Фърлям вътре. Супер пауър. Добре, убих и Шелито. Може влизаме на колата. Той е без копшки. Какво беше това? Това съм играл играта много време, просто съм забравил някой от героите. Броите. Добре, килни го. Добре. Тук има Шели, ела ме помогнеш.
Добре. Май. Не, не. Още. Колата се води. Хайде да е. Не, пай си. Ела ги приклещим. Фали ми такова. Ела ги приклещим, добре, бих бото. Мовите са. Ела за мовите са. Те го приклещим, ако не. Ела. Добре. Внимай. Пай си. Добре. Мовите се умира. Дед. Печелим. Не. Влизи направо. Не. Добре, край. Добре, много хубави победи. Добре. Май ще пихай миналата игра. Хора не показваме в игрите, защото просто са някакви скучни и не биват бързо. Да сме най-добрите играчи на Brawl Stars. Хора си имаше екран, ще опитам да го върна и следващия епизод на Brawl Stars, който снимаме живи и здрави. Да е на него. Мисля, че не пусна с ботове. Добре, ботове са. И хора сега е късмет. Късмет сега ботове ми пусна. Не го става. Те хора направо да ги бием. Няма смисъл. Те останаха право даже. Ем са. Те влизам кой ще влизам долу. Направо. Биве. Добре. Браво. Ще ме победа. Така хора, ще да сменим. Ще пустим малко Brawl да поиграме. Добре, има добър план. Влизам в дясно и ти вляво. Влизам. Добре, вляво. Не. Тай. Бе, там му вкарам. Добре. 1-0. Разбисната, добре. Разбисната, знаеш. Взимай. Добре, победа. Това стана много добре. Добре, победа на Brawl. Още не играм Brawl хора, проверени. Пък сега имам Brawl. Веднъж ще има такова виждане в хората. Направо влиза. Добре, моля те. Биби, не. Леле, брат, това беше много добре. Че да избия станата. Взимай ги. Не, те не взимаха нас. Шит. Какъв е това, брат? Пелия, Влизам. Добре, браво, мъж. Толкова много дръжен герой. Дай. Ау. Малата ли, брат? Хубаво. Нищо. Спокойно. Не, бе. Не, хора, и моя грешка. И знаете, моя грешка. Ужас. Моят хилев направо побъркам се. Такива елементарни грешки. Бибито много дразни, бе. Шит. Не, бе, да не падаме, бе. Не. Браво, не. Не, бе, добре. Първа загуба хора на Brawl. Добре, няма. Добре, те имат.
то при мен така че беше много добре. Вау. Лошо. Лошо. Бързо завържи си. Така че кемпите гнасове. Ганни. Добре, начин мога да ги стигна тук. Последно човек, 100%. Стената. Добре, цялото стена разбих. Знаеш. Не. Добре. Моля, 30 секунда. Много гана, как беше. Кой пък се извинявам, не съм играл просто много, не забравям имената на героите. Хайде, давай! Можеш. Браво, бе! Моля, стане такъв гол. Интересно. Не е лошо. Много лошо. Не, един на един. Много късметлийски става по-елемента. Това ще му направите и вече. Ти ма ли? Айде, давай. Не, човек. Това откъде знам, че има някой там, бе. Айнаш. Не, бе, би се директно с поставя по-бе, няма се чуе, бе. Не, нищо. Добре, нашия номер, това е нашия момент. Това е нашия момент вече. Не, бе, ще остана, бе, брат. Леле. Не, брат. Добре, колко такива става по-бе, гаджет няма, човек. Това ще беше са. Овертайм. Не. Браво, леле. Давай, човек. Дай, пускам ти. Пускаш ми аз. Обърни на нашия. Бързо. Не е лошо. Не, човек. Брат, това трябваше да е победа. Стига, бе. Много тъпо. Много тъпо. Нямаше, брат. Много тъпо загуба си беше. Нямаше да губим вече. Тук. Ocean Game. Играеме. То спайк ще е проблем обаче. Отблизко няма да е. Добре, убих спайка. Постиги чапите на тази живот. Дай напред. Скачаме директно. Разбира станата по. Аз бих само напречил станата, но остана. Айнаш. Шит. Бързо. Не. Не. Шит, махай наш. Добре. Браво. Добре. Спасига се. Чекайте се, малко. Добре. Ще се бързо. Не. Скачи. Добре. Не. Не. Добре. Добре, човек, добре. Маля, как се заминахме тук. Това трябва да е го вече. Хайде. Добре, това стана много уникално. Това стана много добре. Извинете, кой е леко викнах, но просто стана уникална тази цялата ситуация. Хайде. Не. Не.
Добре се фавлих, не веднъж. Това си ти. Иди, брат, решиш по-вляво. Не, бе, пак стане като миналата игра, човек. Не, бе, брат, ти лути си, бе. Как пак трябва да губим, човек? Това не е реално, бе. Една победа, брат. Една победа. Бе, мал. Трябва не сега да освоим, 15 минути. 10-15 минути. 10. Добре, започваме, добре. Те кубички. Внимай там. Добре, бро. Горе има още имбо. Не, пайс. Добре. Заклещвам ги. Само такова да не мога да не видят. Добре, бързо, айде. Айде, бе, човек, бе. Внимай от туто. Кой е бо? Не, бей. Можеш. Добре. С малко. Леон. Двама леонци. Да ги покрещим. Добре, браво, бе. Това е. Да ги покрещим. Фърнем такова. И вълната. Добре, един дет. Режи. Пау! Добре, бе, и други дет. Добре, това беше този епизод. Значи да е харесало, той ще свърши с победа май. Хайде, добре, хора, това ще се продължи да е харесало. Аз бях Иван. Той беше Майо и ще се видим в следващия епизод. До тогава, бъдете здрави, ще взем си инстаграм, разбира се, което отново няма да спрем нищо. Бъдете здрави. До следващото видео. Пожелавам ви много късмет. И чао!